Хора, брат ми разказа една история, от която ме попиха тръпки. Тези от вас, които ме следват, знаят колко истории са се случвали в къщата на нашите и точно тази история също е оттам. Преди няколко дни брат ми остава сам вкъщи, защото нашите бяха отишли на почивка, за контекста той е на 20 години. Съответно беше излязъл с приятели и след това се прибира вечерта и си ляга. Ако се плашите лесно, по-добре скоронете. Естествено, както си е свикнал, преди да си легне, проверява дали е заключил навсякъде и се ляга и почва да си скролва в TikTok. Като си скролва обаче, чул, че лампата в хола се е светнала сама. Лампата конкретно в тази стая по принцип е с датчик, който се активира при движение. Точно в този момент е чул как холната врата се отваря. Много добре знаете, че има един специфичен звук, когато някой хване метална дръжка на врата, особено ако тя не е била смазвана дълго време и я отвори бавно. Това е звука, който той е чул в този момент. Брат ми не е от хората, които просто стоят безучастно и естествено е станал да види какво се случва. Слава богу, не е имало никой. Много е вероятно по някакъв начин лампата да се е бъгнала за вратата. Някои казват, че къщите с времето олягат. Може и да е това. Но малко по-късно през вечерта той казва, че е чувал доста силни шумове по тавана. Няколко пъти е излизал и на тераса да погледне какво се чува, откъде се чува и така нататък, защото, както той го описа, е все едно някой се е качил на покрива и върви. Зачудил се е дали да не се обади в полицията, но при положение, че не е видял абсолютно никой, просто се е оказал и заспиването му е било малко по-трудно. По очевидни причини. Според мен има голяма възможност, може би някакви котки да са се покатерили по терасата и оттам по кермидите, да е чувал от тях, но никога не се знае на 100%. Напишете ми в коментар какво бихте направили вие в такава ситуация, дали бихте отишли да проверите какво става или бихте се завили през глава, надявайки се всичко да приключи по-бързо. И какво мислите, че всъщност е станало и какво е чувал той? Аз силно се надявам да има логично обяснение.